Ето, неделя от 12. Подиема Фемили. Аз съм Бършка Лъч. Този сериал е моят 15-ти проект. Повечето се продават в чужбина. Затова вече имах възможност да се свържа с феновете си. И този път има много добра комуникация помежду ни. Образът, в който се превъплъщаваме, е Юмер. В историята тук има две различни разбирания. Ние виждаме сблъсъка на две семейства, които гледат на живота по различен начин. Образът на Юмер е много важен, защото той осъществява връзката между двете семейства. Той е мостът между тях. Той е обединителят, този, който помага двете страни да се разбират по-добре. Разбира се, има и свои грижи. Понякога не намира лек за тях, понякога изпада в самота. Юмер е много богат образ и аз с удоволствие го пресъздавам. Сега снимаме трети сезон и все още сме номер 1 по рейтинг. Това е най-гледаният сериал. За това, разбира се, има причини. Какви са те? Основните са поляризираните от години разбирания в обществото. Хората с различен социално-икономически статус, с различни разбирания и различен начин на живот, се разбират много трудно помежду си. Това са локални истории, местно положение, специфично за нашето общество. Нашата цел е да разкажем история, с която да се постигне емпатия, по-лесно общуване и разбиване на стереотипите. Това привлича вниманието на хората, защото всеки може да намери в историята по нещо от своя собствен живот. Нещо, което се е случило на него самия в миналото. Затова и сериалът се следи с интерес. Ние говорим за различията по специфичен начин. Главната ни цел е да обединим хората, за да могат да се разбират по-добре. Опитваме се да осигурим развитието на емпатия, както и да допринесем за социалното разбирателство. Може да се каже, че успяхме да го постигнем. Поне така си мисля аз. Много харесвам своя герой. Причината е неговата роля в живота. В сериала всеки представлява страна. Всеки се опитва да каже нещо, изтъквайки собствената си истина и така да живее. Но Юмер се старае да разбира и двете страни. Понякога намира едните за прави, друг път другите, като обяснява защо е така. Юмер е честен, вдъхващ доверие образ. Затова ми е приятно да го пресъздавам. Но и мисля, че характерът, разбиранията на Юмер биха били ценни в реалния живот. Защото всички сме създадени различни. Всеки има различен нрав и разбирания, гледа на живота от различен ъгъл. Но важното е, живейки в едно общество, да се стараем да живеем заедно с различията си. Много е важно, защото във всяко общество има различни разбирания. Има много партии, сдружения, институции, много хора, които искат да изразяват своите мисли, чувства и воля. Но в крайна сметка ние имаме задължението да живеем заедно в обществото, в което всеки диша, чувства се защитен и осигурява физиологичните си потребности. Разбира се, за това има определени правила във всяка държава, във всяко общество. Ние трябва да се съобразяваме и спазваме тези правила. Нормално е да имаме различни разбирания, защото сме различни хора, идваме от различни места. Следователно целта е една – да живеем в уважение, любов и разбирателство. Това е най-важното според мен. Така размишлявам аз. От моя гледна точка го казвам. Сега снимаме
трети сезон. Можем да го наречем нов сезон. Във всеки сезон имаме една основна история, но имаме и обща рамка. Това, за което говорих преди малко, присъства в историята. Това е идеята. Но хората гледат всеки епизод. За да не се оттекчат, се появяват нови герои. Започваме нови вътрешни истории и става много интересно. Защото в общата рамка има малки истории и те разпалват интереса на зрителите. И в този сезон, наред с основната история, се появяват нови герои. Познатите герои претърпяват постепенно развитие. Показваме добрите и лошите им страни. По този начин сериалът стана изключително динамичен. И понеже е динамичен, макар да се излъчва толкова дълго време, оригиналните епизоди са дълги колкото един пълнометражен филм. Има огромен успех, което се дължи и на успешната работа на нашите сценаристи. Новите герои влизат и излизат от историята, общуват с старите образи и всичко това държи в напрежение. При нас изненадите нямат край. Преди малко разказах за образа на Юмер. Обясних ролята му в цялата история. Но тъй като историята е динамична, понякога виждаме промени в поведението на героите. По същата причина, за която говорих преди малко. Защото Юмер има определени разбирания, има изградена култура, семейни ценности. Той се опитва да живее с опита, наследен от консервативно семейство, отдадено на традициите и обичаите. Но наред с това има и емоционална страна. Юмер години наред е бил лишен от любов. Години наред не е намирал истинската любов. Животът му е бил съсредоточен само върху работата и семейството. И след като Кавалджъм влиза в живота му, той разбира какво е любовта. Истинската любов. Разбира, че целта в живота не трябва да бъде само издръжката на семейството и работата, но и емоционалната удовлетвореност. Героинята на Кавалджъм има абсолютно противоположни разбирания, поради което в началото Юмер изпитва колебания. Но любовта застава пред всичко останало. Юмер иска да запази интереса си към Кавалджъм и затова се опитва да възприеме нейната гледна точка. Точно тези преходи в характера на героя са предизвикателство за актьора, защото образът не е плосък. Понякога се оставя на промените и сам се променя. Затова и понякога се оказва критикуван от семейството си. Но, в крайна сметка, Юмер си казва така: веднъж се живее. Аз имам своите истини и своите чувства и живея според тях. Може да има и грешки, може да има грехове според разбиранията му, може да нарушава някои правила, но Юмер е отговорен само пред Бога. И за любовта си, и за живота си, и за грешките си, и за опитите си да предприеме нещо различно. Това е неговият живот. И истинският живот е такъв. Ние не гледаме едностранчиво на всичко. Понякога дори грешим съзнателно. Такъв е животът. Но с възрастта, с натрупването на опит, осъзнавайки кое е добро за нас и кое не е, или се връщаме към същността си, или продължаваме към новия живот, който сме избрали. Юмер се опитва да живее щастливо в този объркан свят. Старае се.
В миналото изиграх злодей, бях лош герой. И то в няколко проекта. Но после в един друг проект добрият герой ми даде добър старт. И понеже зрителите ме харесаха в този образ, аз избрах близки до него герои в следващите си проекти. Това е четвъртият или петият ми проект с сценаристката ни Мелис Дживелек. Отдавна работим заедно. Тя ме познава много добре, както и аз с нея. Мога да кажа, че взаимно си носим късмет. Имаме добро сътрудничество. Един актьор може да изиграе всякакъв образ. Няма проблем за това. Важното е да направи промяната в добър сериал. Имал съм проекти, в които съм опитвал нещо различно. Аз не деля образите на добри и лоши. Важното е да бъдеш на точното място в едно цяло. Докато работя, аз мисля в перспектива. Като цяло, повече имам почитателки жени. Харесват ме, обичат ме, поздравяват ме за ролите, които изпълнявам. Хубаво е да си харесван. Когато участваш в добър проект и се открояваш, хората те следват. А тъй като сега играя образ, който вдъхва доверие, и понеже сериалът има по-голяма женска аудитория, имам повече почитателки жени. Да, това разбира се ме радва. А ако успея да зарадвам зрителите, да им създам удоволствие с историята, която разказвам, значи съм постигнал желания успех. Това е прекрасно, защото ако един актьор получава аплодисменти и похвали за работата си, той ще продължава да играе. Ще иска да играе, ще бъде мотивиран. Ако нямаме зрители и почитатели, ако не ни харесват, няма да ни има и нас. Това е съвсем просто уравнение. Всичко, което правим, го правим за тях, за зрителите. За нас е важно те да ни разбират. Ние не играем за свое собствено удоволствие. Затова този взаимен обмен е много важен. Сериалите в Турция се гледат най-вече от жени, тъй като жените държат дистанционното, а аз съм актьор, който се харесва от тази аудитория. Нормално е да достигна до такъв извод. Нали? Съвсем нормално е. Искам да кажа следното. Ние в Турция работим по тези проекти, по сериалите, за да ги продаваме и в чужбина. Това е икономическият аспект на нашата работа. За да могат историите, които разказваме, да бъдат разбирани и от хората, от други общества, ние се опитваме да засягаме глобални, универсални теми. Всъщност, чувствата са универсални. Любовта е универсална. Ревността е универсално чувство. Например, лошотията, изневярата, това са всеизвестни универсални понятия. А ние се опитваме да ги покажем по такъв начин, че хората от целия свят да ги възприемат и да ги разберат. И предишните ми проекти се продаваха много в чужбина. Благодарение на което имам много фенове и зад граница. Шерпет от Боровинки ми помогна да достигна до още повече хора. Наскоро посетих Париж. Бях с децата си. Излязохме от един ресторант и около мен се скупчиха фенове от Украйна, от Русия, от Централна Азия, от Иран, от Латинска Америка. Поговорихме. Чувството беше неописуемо. Защото моите проекти са известни в 60-70, понякога и в 80-90 държави. По този начин аз се свързвам с хората по целия свят. Наистина е невероятно. Затова уважавам своята работа. А много се радвам, че работя точно това. Благодаря на всичките си фенове за това, че следят сериалите с мое участие, за това, че ми пишат.
Посещавам много държави по покана на почитателите ми, както и по повод връчване на различни награди. В бъдеще ще пътувам повече, за да имам повече такива срещи. Обичам ви всички. Продължавайте да следите моята работа. И бъдете здрави. Изпращам на всички ви едно голямо сърце. Дали бащините подозрения Страх те е да не стане скандал ли? са по-силни от майчиния усет?